с тебе имахме привилегията при една седмица да гледаме Гунди. Да. Заедно с нашия дядо и баба. Замъкнахме и както те казаха, не са били на кино от демокрацията насам. Така че беше голямо изживяване, беше много готино, беше много приятно. Дори самия факт, че сме на кино с баба и дядо. Но и факт, че гледахме този филм, който е нов съвременен български филм и е за Гунди, който е любима личност на дядо, той има огромен сентимент към него, идеалния заклет левскар. И беше страшно готин експириенс. Какво ти е генерално мнението за филма, като цяло за българските филми в днешно време? Като цяло за българските филми не мога да кажа много позитивни неща по принцип, защото като цяло са много разочароващи всичките български филми до момента, които са се пускали по кината. Така че определено беше... Определено много ме впечатли този филм, защото изобщо не беше на нивото на филмите, които сме гледали до момента и които са пускали по кината. Така че страшно... С какво те грабна точно? Продукцията беше много добра, наистина си личеш, че бюджетът е бил голям, беше много вложено, личи си, че не е било пришпорно или прибързано да се снима цялото нещо, отделено е време. Актьорската игра също беше хубава, беше по-натурална, защото го има момента, в който българското кино, понеже каства актьори, а те са свикнали да говорят по един по-театрален начин и прилагат тази театралност в киното и става малко ненатурално. Един филм по-скоро изисква малко по-натурално да си тече речта. И в Гунди мисля, че го видях повече това да е малко по-натурално, защото до момента наистина имаш тази театралност. Която нали, за театъра си е супер, но за киното не е нужно. Става. Да, това е много интересно от българските филми. Най-честа критика каква е? Или е театър пред камера, точно. Или ще са тримата актьори, петимата актьори, които познаваме, нали, които гледаме от 20 години. Да. И гледаме в поредния филм да играят себе си, в общи линии. Малко все едно имаме Чарли Шин, който ни играе себе си, само че по-пет и това е всеки филм, който гледаме. И третата критика нали, е, че е на сценария на ниско ниво и винаги е през призмата на най-елементарния и ефтин хумор. Нали, тъпи шеги, на които всички да се смеят и се залагат на сигурно. Тоест сигурно един път, че това са актьорите, които всички знаем и харесвам и лицата им веднага биха продали билети. Второ, че сигурната игра в българското кино е просто театрална игра, понеже този занят някакси може би е по-развит в България. И трето, хумора е той, който е сигурен, че възбуди някакво ниво на смях. На база на тия три критерия, които са, или три критики, които са най-често към филмите, Гунди скорва много добре. Смисъл, разбил всяко едно клише, излезна от всеки един от тия успя да бъде сериозен, същевременно да има моменти на забава, да има всичките нюанси емоционални, които търсиш, когато отидеш да гледаш кино. Гунди ги имаш. Също така бяха изцяло нови за мен актьори. Никога не съм ги виждал до сега да играят. Сега аз не гледам много българско кино, може да са имена, не знам, но сигурно не са нали, Рачков и нали, Геро и така. Са най-мейнстрим актьорите, които сме си виждаме навсякъде. Да, така че с оглед на това, че от към кино, имам чувство, че това би могло да бъде като някакъв ренесанс на българското кино. В смисъл, аз съм доста обнадежден, не само за този филм и неговия успех, ами и за следващите филми след него, които последват. Поне се надявам. Защото има и момента, че от новите филми, тези, които са нали, така по-успешни за мен и тези, които са ми харесвали до момента повече, са все възрожденски. Тогава им се получава, защото нали, българите знаем как да си представим традициите и така нататък. Тогава се получава. И това за мен е първия нов български филм, който не е на такава тематика, в който успя да ме впечатли. Така че още повече ми направи впечатление за нещо. Готино. Това е исторически, поне имат някакъв сорс материал, към който да прибегнат, нали? Но интересно дали ще успеем да направим художествен филм. Нещо като Властелин на пръстените или нещо е такова. Но там вече много бюджет. И някакъв екшън, нещо. Някакъв екшън, Нямаме толкова бюджет, за жалост. Бюджетът е голямо спъване, за жалост е така. Искам си представиш само български филм за супергерои. Български филм за супергерои. Представи си го Марвел, български вариант. Да. Скандално, аз наистина не мога да си го представя да изглежда добре това нещо. Да. Абсурд. Бях чул, че причината да съществуват супергероите в Америка е, че те си нямат национални герои. Такъв бърн. Което естествено не е вярно, нали? Имат исторически личности, сумати и национални герои и така, но просто беше интересен коментар, защото... Да, просто е забавничко.
Защото ние, нали, си почитаме нашите герои и ги почитаме по един начин, докато те... Америка не е известна с супернационалния и патриотичния си дух, поне в съвремието, нали? И може би място, в което компенсират с тия супергерои. Те буквално имат Капитан Америка, арести. Виж, ако Гунди беше от Америка, просто чака да вземат Гунди да го направят супергерой. Капитан Гунди. Капитан Гунди. Втора част на филма. Капитан Гунди. Той се връща... нещо лошо да му се случи. То реално малко ли лоши неща за да му се случи. Оказва се, че не е умрял и че е попаднал, замръзнал в някой ледник. Капитан Америка. Е началото на вилен сторито му. Той ще най-злодей според теб. Да, аз така мисля. Надам беше тъйно малко, между другото. Това беше другото готино, че показаха реално комплексен характер на Гунди. Не го направиха просто baby face, супер добрички, нали? Направиха го такъв, че да е relatable. Показаха тъмната му страна, показаха моменти, в когато може би, нали, е бил гъс. Което е готино. Направиха по-пълноценен самия персонаж и някакси по-резонираш за хората. Защото беше много лесно просто да тръгнат пътя на Гунди иконата. Нали, да го направят някакъв светец и да е супер стерилно цялото нещо, докато някакси се умяха да го направят хем да му се възхитим на таланта, на характера, на щедростта, какъв е бил той като човек, и също времено да видим и несъвършенствата му, и недостатъците му, което е много хубаво. Много е хубаво, защото българския аудиенс има този навик или да обожествява, или да демонизира. Нали? Или мразим, или обичам. И Гунди някакси много добре написан като персонаж и много добре го бяха изиграли и цялото просто пакета, който Гунди е, много добре, наистина много добре. Защото избягва се от този риск, който или да го издигнеш на абсолютно високия пиедестал, или да кажеш това не струва. Да, така е. Защото на нас ни е много лесно да мразим, не знам защо, българския народ. Защото ни е лесно и да боготворим. Те двете са като в едната крайност да прекараш известно време, нали? И после тласкаш към другата. То патърн го има навсякъде, това осцилиране между едната крайност и другата крайност. И където има крайни тенденции в едната крайност, често има и в другата крайност едновременно, което изглежда парадоксално изначално, но като се замислиш за този патърн, който го виждаш отново и отново в света, има лойка. Поради същата, просто обичаме или човек е съвършен и е светец и го издигаме и най-добри на света, направил всичко за света и е абсолютен филантроп, или абсолютна мижатурка, двуличник, мразим го, плюем го. Колкото и да е зле, това поне взима някаква позиция. Защото другия момент е в Холандия човек, хората нямат мнение. Това не взимат никаква позиция. Или имат едно и също мнение всичко. Да, и по-скоро се дисоциират от проблема, отколкото да вземат позиция. И никога не виждам никаква страст едно в тях, не виждам някаква... Няма живот. Не, изобщо. Така че, може би от една страна пък е по-добре, че ние сме толкова крайни. Да, поне е витално, поне е жизнено, поне ти напомня за... Поне те кара да се чувстваш жив. Дори да не си ти в крайност, като видиш някой, който говори страстно относно нещо, те кара да чувстваш някаква емоция относно тази тема, за която говори. Да, по-хубаво е това. Запад някакси така са си го направили. В смисъл, особено Холандия, такива Белгия, тази част, Северна Европа, всичко им е сило. Сградите са им сиви, настроението им е сиво, културата им е сива, храната им е сива. Мнението им е сиво. Емоциите, мнението, всичко им е сиво. Мнението им, времето, небето, всичко им е сиво на тях. Някакси по-безопасно играят играта на живота. При нас е друг проблем. Хубаво е, според мен, толкова силно да чувстваме и да имаме толкова полярни мнения. Просто не може да си менажираме това, което показваме. Наистина не може да изразяваме тези емоции като нормални хора. Разкажи ми повече за това. Най-лесният ти пример е това, което се случи наскоро пред Народния театър. Да. В смисъл, това не е начинът, по който да покажат хората, че не са окей с това, което се случва в театъра. Това си беше варващина. Ти имаш протестите против пиесата. Да. И тъпото на такъв тип реакция е, че после има контрреакция, която със същата сила, просто другата посока. Именно. И е, примитивна. Не е оптимален начин, по който да се реагира определено от двете страни. Но интересно е, понеже имаме по-голяма възможност от всякога да комуникираме, имаме социални платформи, имаме места, в които човек да изрази мнение, но... Има свобода на словото най-малко. Но много психопатско човек, много психопатско, защото имаме тази възможност да изразяваме мнение, но също така по супер неестествен начин. В смисъл, примерно, замисли се обикновения коментар под пост какво представлява, или дори писането на пост. Ти си отделен от време, пространство и дори понякога идентичност от последствията на този коментар. Тоест ти го пишеш сега,
Не е нужно веднага да се сблъскаш с последствията. Нали? Защото някой човек ще го види примерно след 30 минути, след 40 минути, ще отговори, ти ще имаш после цялото време на света да си мислиш твоя отговор, да си го загубиш по перфектен начин, да го напишеш. Второ, отделен си от пространство, т.е. ти не го кажеш в очите на човека това нещо. Примерно, ако искаш да го нападеш нали? Или да спориш с него, отделен си от пространство. Ако си пред него, никой няма да реагираш по този начин. Ще бъдеш много по-обран, ще бъдеш много по-дипломатичен, нали? Понеже просто физическия свят е такъв. И трето, ако не си с твоя профил, ако си с анонимен профил, в Twitter, вече отделяш идентичността, т.е. дори репутацията ти вече не страда от думите ти и тогава вече е абсолютната свободия. И тия три фактора никога не са били в човешката история. Никога. Винаги си бил отговорен за това, което говориш, понеже в момента, в който го кажеш, ще има реакция, понеже срещу тебе има човек и ти с твоята идентичност и репутация ще носиш последствията от твоя отговор сега в този момент тук и за цялата история, понеже всички ще помнят как си реагирал. И съответно, като вземеш цялата огромна тежест на твоите действия, си много по-дипломатичен в момента. Но в социалните медии го няма това нещо. И аз на това давам такъв тип интеракции между хората, нали, свързани с публикации, примерно. Нали. Но относно самия протест на място, който е бил, той си е на място, нали, нещо, което в социалните медии става. После цялата къвга, нали, 3 седмици се развива в социалните медии, но моментът, в който се случва е на живо. Разкажи ми още по-твоето впечатление, защото ние си обсъдихме лично, ми интересно, като има още малко време да ти го слегне. Да. Аз първоначално по-остро реагирах и това, което си помислих първоначално беше то народ никакво чувство за самоирония ли няма. Обаче, нали, после като се замислиш малко по въпроса, не е българин човек, който представя тази пиеса, така че не е точно самоирония, нали, това, което търсим. И разбирам до някаква степен защо хората евентуално са се почувствали малко така обидени от тази пиеса. Разбирам и двете страни, като цяло за мен е нелепо да се протестира срещу културата, при положение, че има толкова много неща, които се случват в нашата държава. Които заслужават да се насочи енергия в тяхна посока. Абсолютно. В абсолютно грешните неща се насочва тази негативна енергия. Малко си като дребнаво такова. Много е дребнаво. Наистина е много дребнаво, но до някакъв степен разбирам и хората, че им се е насъбрало от всичко, което се случва напоследък и явно там е избило, за жалост, е избило в най-неподходящите според мен места. Обаче това не е начина. Разбирам защо хората, нали, са обидени, разбирам защо може да не са го харесали, но това не е начинът със сигурност. Тега, защото натрупват се една след друга такива реакции, които са от едната страна към другата и после е ответна, нали? И стават твърде много неща, които наклаждат огъня на страстите, нали? И е трудно да се води дипломатичен разговор. И цялото ниво на комуникация и цялата интеракция между двете страни, така да го кажем, става много ниско. Впоследствие и всяка следваща действие, реакция, контрреакция, контрреакция сваля нивото на интеракция още по-надолу. Нали, ставаш вързан с тия окови, в които мразиш срещната страна, понеже тя направила това. Примерно да кажем, аз съм от хората, които не харесват тази постановка, тя не искам да бъде там. И съм такъв, тя виж какви провокативни дати са избрали. 27 ноември. Така, нали, аз ги виждам тия неща като някаква форма на атака, почна да говоря за тях. Другата страна, които харесват постановката, съответно изцяло неглижират и пренебрегват моите забележки към които имам към постановката. Казват, това са някакви глупости, си някакъв комплексар, ти същия като тия хора, които така сатирично са описани в тази постановка, почват да сипват, нали? Аз почвам да негодувам още повече, правят следващата реакция към тях. В някакъв момент се стига до физическа конфронтация, нали? Вече намираме се пред Народния театър, аз му взимам очилата на човека, чупам му ги, понеже това за мен е възмездие, това за мен е справедливост. Това за мен е после този човек има още повече негодование към мене. Той си го носи вкъщи това нещо, пише Facebook статус. Всички виждат това нещо, виждат клип на това нещо. Виждат полицията седи и нищо не прави. Нали се натрупва и във всяка една стъпка от този процес няма диалог, реален диалог, има Facebook статуси, има Twitter постове, има неща, които са отделени от пространство, време и идентичност понякога. Всички тия неща и в някакъв момент вече е толкова голяма каша, че то няма толкова голяма сила се бориш, че дори да искаш да направиш дипломация, няма как, понеже толкова много се мразят двете страни. Това е проблема, че са хората, които, нали, подкрепят и хората, които са против. Това са двете воюващи страни, все едно. И накрая тия, които страдат, са актьорите, режисьорите, в известен смисъл, да. По никакъв начин не са искали да участват в конфликта, да създават. Човек, аз имам чувство, че усещането този менталитет на жертвата, сеш се, victim mentality. Това нещо имам чувство, че е в центъра на всичко, понеже всяка една от двете страни се чувства като жертва. Едните си казват, виж какво ни правят в Народния театър,
Нали, т.е. какви сме жертви, ние че идват на наша територия, в нашия театър, нашето културно място, да ни се подиграват. Ние сме жертви. Другите почват, то не може човек да прави нещо културно тук, виж какви са тия, идват тук, саботират, ни взимат, чупат му човека от чулата, всички, полицията нищо не прави, и всеки аргумент някакси е по тая инерция на колко голяма жертва съм. Мисля, някакво надпреварване между двете страни, кой е по-голямата жертва. Което преди си мислех, че основно от по-либерално настроените хора идват това усещане за жертва, нали? И може би там се е зародил. Но в момента със сигурност и по-десно стоящите са се заразили от този менталитет на жертвата. Да. И всеки се чувства като жертва и е... Ама тая роля е много комфортно нещо на хората. Всеки иска да влезе в тази роля по някаква причина. Това е най-отвратителната роля, в която можеш да бъдеш. За мен лично. Много време получава хора валидация да бъдат в нея. Да. Нали, и като хората ти казват, да, супер окей да бъдеш тази роля. И също така виждаш, че получаваш някакви активи от това. Поради някаква странна причина ти се повишава статуса, понеже си жертва. Нали? Ти дори не си даваш сметка, че си жертва, но... Ти се радваш на едно завишено внимание. Радваш на завишено внимание. Това е негативно, но ти не го осъзнаваш. Да. И дори не осъзнаваш, че си жертва. В смисъл, да. Очевидно всеки параметър на това, което си в момента е жертва, но ти не би го нарекал така. Сещаш се? Тук е момента, в който сам не би бил искрен със себе си един вид. Да. И също така получаваш позитивна валидация и получаваш точки от твоята страна. Да. И още повече ядосваш противниковата страна. Идеално, в смисъл, какво повече, нали? Да. И като порочен кръг, защото особено като двете страни влезнат в това нещо, не може едната да хване другата и да я дръпне в нормалност, ами двете просто се бутат една друга и се бутат в още по-голяма радикалност. И тогава имаш крайно леви стоящи и крайно десни стоящи. И няма нищо по средата. Понеже всеки, който е по средата, става жертва, в кавички, на тази огромна гравитация, която е на двете страни. И буквално ако си представиш идеалния център и ти да кажем, ако си една крачка вляво спрямо на него, гравитацията на левите дърпа към себе си и ти се озоваваш на тази крана, съответно обратното също е верно. А другото, което според мен дава и комфорт на ролята на жертвата, е, че някакси хората смятат, че като са жертва, са им позволени някакви неща, които принципно не са им. Това е едно, като си болен и ти е позволено да си лежиш цял ден и да караш сестрата да ти ходи да ти сипва вода от кухнята. Човек, това е брилянтна аналогия. В смисъл, буквално точно така. Аз съм жертва сега, затова ми е позволено да нападна този човек, защото аз се почувствам, не съм се почувствал аз нападнат психически, затова няма проблем аз физически да го ударя. Това е много интересно. Колко други такива извинения може да извлечем от социума? Аз веднага сещам за женското извинение, което е в цикъл съм. Или в цикъл съм, всичко ми е позволено. Окей, сега. Чакай сега. Да не би да си в цикъл. Не, но не съм абсолютно съгласна с това, което каза. Съгласна съм, че жените малко си позволяват да го използват в повече това извинение за моменти, когато наистина не е нужно. Но има моменти, когато е съвсем релевантно. Да. Наистина е съвсем релевантен момент. Но просто се възползват много жените от това. Аз дори не го казвам през призмата на когато се възползват, аз го казвам през призмата на когато са оправдани да го кажа. Защото ти нали ми казваш, ти даде пример с болен съм, следователно повече неща са ми позволени. Което е абсолютно нали, меродавно. Естествено, болен следователно. И жените съответно, когато казват цикъл съм, е като такова извинение, което е всеобхватно. Да, могат да бъдат по-муди. Може да излезеш 3 шоколада. Калориите не се броят. Калориите стават абсолютно ирелевантни. Чувствата на другите хора около тебе стават абсолютно ирелевантни. Не, смисъл, аз ще ти кръща. Обаче това ми е простено, защото аз съм цикъл. Защото си в цикъл, да. Аз страдам повече от теб. Абсолютно. Окей, значи имаш когато си болен, имаш когато си в цикъл. Точно така. Какви други такива ситуации има, които всичко ти е позволено? Когато си рожден ден, хората са по-предразположени към тебе също. Да, когато си рожденик. Абсолютно. Когато аз не съм бил най-добрия почитател на това нещо, не съм бил човек, който винаги го валидира. Много пъти има особено момиче. Имам чувство, че момичета, когато имат рожден ден, някак се чувстват се по-привилегировани. Колкото мъжете. Мъжете не се тая, чепят ни бомбони и се тая. Но аз не съм го разбирала много често. Да, но генерално жените имам чувство, че повече някакси го повече стойност слагат в него. Повече. Не съм го прочитал много исторически в моя живот това нещо, но като цяло хората се чувстват по-специални на рождения си ден. Ако нещо ти се е случило трагично в живота. Да. Някой близък е починал, вече всичко да не си е позволено. Може да ревеш 10 дена в вас, без да те пипне. Така че това е друга аналогия. Някаква трагедия в живота. Да, тия неща, които са абсолютно разбираеми всяко едно от тях,
И някои позитивни, някои негативни. Нали, ако имаш рожден ден, това е добра причина да бъдеш специален. Ако някой е починал, не дай си Боже, имаш лоша негативна причина да бъдеш специален. Но жертвата е много специфично такова. Защото някакси хората, които са жертва, нали, нека да анализираме състоянието на жертва. Когато си жертва, имаш чувството, че си там, където си, не заради твои действия. Това е, бих казал, че основната дефиниция на жертва. Озовал се на място, на което не искаш да бъдеш, не поради твоята воля. Някой те е поставил там. И тук идва момента, в който си даваш на сметка, че не можеш да бъдеш жертва без да има злодей. Нали, не можеш, буквално ти си жертва спрямо някой, който е злодей, спрямо тебе. Тая връзка, неразривна между жертвата и злодея, тя прави жертвата възможно да съществува изобщо. Не може да бъдеш просто жертва на нищо. Не, ако жертва на жертва конкретно, то жертва на обстоятелствата, което е най-лошият начин, по който да бъде жертва, защото не знаеш на къде си наточиш енергия. Ти си просто жертва като цяло на абстракцията. Но също бих казал, че жертва главно е когато нещо е било лично насочено към теб и затова ти си попаднал в тази роля на жертвата. Ако е било нещо по-общо, тогава според мен ти сам влизаш в обувките на жертва. Да, и тук идва момента, в който може да бъде жертва обективно, поради обстоятелствата, примерно някой си изплюл в лицето. Очевидно си жертва на него. И може да бъде също така субективно, т.е. дори човека, който е на когото си изплюли в лицето, може да избере да не се чувства като жертва. И тук идва момента, в който ние хората сме уникални създания, понеже можем да разделим обективната реалност от субективната. И може да го използваме за лошо и за добро съответно. Нали, примерно, ако нещо лошо ти се случи, нали, някой е бил гъс към тебе и да кажем, ти си изплюл буквално, това е тегаво, но примерно метафорично ти си изплюл в лицето. Ти можеш да избереш дали да се чувстваш като жертва и да действаш като жертва и да говориш като жертва, или съответно да изплуваш над това нещо и както Бог е казал, да обърнеш другата буза. Нали, буквално аз в тази мъдрост библейска виждам точно този смисъл. Вместо да станеш жертва, когато нещо лошо ще се случи, да обърнеш другата буза. Тоест покажеш света, аз съм силен, аз съм повече от това, не ме е страх, не е нужно да ставам жертва, не, удари ме и по другата буза. Но това е страхотна супер сила, ако се замислиш. Защото ти имаш контрол над ситуации, в които реално нямаш контрол над тях. Защото нямаш контрол на това, което ще ти се случи, нямаш контрол как ти ще реагираш. Ти какво ще направиш? Ти в коя роля ще влезеш? Мисъл, не можеш да опитваш да промениш това, което ще ти се случи така или иначе. Да не мога да предотвратиш трагедията на момента, в който се случи и твоята реакция. Не помня кой беше, някой мъдър човек беше казал, че или че смисъл на живота, или че твоята воля или нещо в тази посока се намира в интервала между стимул и реакция. Нещо ти се случва, ако веднага реагираш на него, нали, ти нямаш контрол, нямаш свободна воля, нямаш контрол на съдбата си. Докато ако ти се случи това нещо, поемаш една глътка въздух, оставиш се малко да поседи в тебе, нали? И тогава ти избереш своята реакция. Това е момента на свободната воля. Там е където свободната воля се засява, покълва и расте. Този процес, тази част от този процес липсва в 90% от населението на България. Да. Просто реагира за жалост. Мега импулсивно, защото всеки си има тия силни мисли, силни импулси, нормално, хора сме, нормално нещо да ни провокира и ние да се жегнем от него. 100%. Защо реагираме по този начин? Значи, даже не бих казал, че само в България, защото в Америка напоследък особено, значи първо, в Америка и на Запад всичко много се политизира. Особено при тези избори сега, всичко много се политизира. Политиката някакси се проправи път навсякъде и основните позиции в живота вече станаха политически. И интересното е, че самото ниво на комуникация в политиката, което е по-силно като ако имаш цялото общество и нивото на разговори варира според това къде си, примерно да кажем, ако си в гетото ще говорят по един начин, ако си на гала вечеря ще говорят по друг начин. И очевидно втория се очаква да бъде по-висок като ниво, а пък първия по-нисък. И независимо къде си, нали, в политиката някакси беше последната инстанция на високото ниво на комуникация. Трябва да бъдеш в костюм, когато отидеш на дебат, трябва да бъдеш подготвен, трябва да имаш статистики, трябва да бъдеш дипломатичен, трябва да спазваш правила, имаш сумати писани и неписани правила, които трябва да спазваш, за да комуникираш като политик. Последните години това нещо е изцяло изринато. Останали само костюмите. Останали са буквално. Дай му още един-два избора, един-два
периода, но буквално стане само изборите, понеже вече с тази изборна сесия всичко мина и в алтернативната медия. Тоест вече Тръмп беше на сумати подкасти, Харис също беше на сумати подкасти и така че всичко старо някакси се заменя с новото, вече в официалните среди. Та може би с някоя друга изборна сесия, може би ще видим кандидатите да бъдат по къси панталони. Пижами. Какво? Так му да ги видим като истински хора. Това ще е маркетингово. Аз не се оплаквам. Въобще не се оплаквам. От тази гледна точка, но едно от хубавите неща, които си замина с тая промяна е, че нивото някакси на разговор падна навсякъде. Да. Но пък и благодарение на независимата медия, много хора, които са добри комуникатори, изплуваха от това нещо и съответно влезнаха в политиката. Нали? Се надявам да има реформа, т.е. надявам се, ако това беше нещо като тиха революция, нали? Т.е. новото заменя старото, така да го кажем. Надявам се сега, като част от тази революция, да е едно повишаване на нивото. На същност, на нивото на осъзнатост, нивото на комуникация. Да. И се надявам това нещо като вълна свети в България. Хората да почнат да комуникират и ние да почнем да комуникираме на по-високо ниво също. Независимо дали си на работа, дали си в политиката. Вече в момента няма никаква комуникация. Има хора, които просто хвърлят това, което мислят по най-безобразния начин, изразяват го по начин, по който човек от среща няма как да го приеме. Да. Няма комуникация, няма диалог. Да. Всеки си води един монолог, кой е по-агресивен и по-така експресивен от другия. И няма хора, които да слушат. Печели той, който е успял да обиди най-остро другия човек. Да. Това е човек, който печели. Да. И е доста психопатски начин, по който да комуникираш. Много. Това не е комуникация. И се наблюдава тази неспособност дори в нормалните битови ситуации да някаква снимка някой ще е качил и долу ще има от 10 примерно 9 ще бъдат хейтерски коментари. А какво става, когато има нещо, което реално е лошо? Ако човек няма търпимост на малките неща да напише лош коментар, какво става, когато реално нещо лошо се е случило да реагира извисено? Както си говорихме за случая с Диона. Нали, очевидно това, което тя беше направила, беше абсурдно. Подлежеше на всякакъв тип критика. Абсолютно. Разбира се. И същевременно, като отвориш нейна снимка, тогава като отвориш нейна снимка, случва се това нещо и в разгар на това нещо, отваряш нещо, защото след 2 седмици никой не помни за него, никой не говори, понеже си излял негативната енергия. Но в деня, в който се е случило, отваряш нейна снимка и коментарите, които виждаш, са покъртителни. Да. Те са аз ти казах и тогава, ако не бяха думи написани, а бяха действия, щяха да бъдат камъни, с които се замерят. И буквално имам чувство, че бяха че като общество в този момент бяхме на една крачка от това да се замеряме с камъни. Или да замеряме нея с камъни в случая. Което отново, в никакъв случай не опитам да оправдая. Нея действията и то са поредица от действия и се дъни отново и отново и отново, но като след всяко дънене няма момент, в който да се случи реформа, нали, на поведение и така нататък, естествено, че се върне към старите си начини. И ако тя е единственото нещо като човек, което познава е, че окей, аз правя нещо, опитвам, струва ми се хубаво, може би не е най-умното момиче на света, сторило ми се, че е добра идея, поради някаква причина, прави го. И единственото, което се срещне после е просто псовни, ругатни, пръчки, къмшици и така нататък. Окей, тя ще го понесе това нещо, но няма да вземе урока. Ма как тогава не се сети от тия така възмутени хора, да седне тогава да направи едно видео или да пусне някакъв продукт, който да е контра на това нещо, което тя показва. Това няма и да е по-ефективен начин да си изразиш мнението. И да докоснеш повече хора. Не, ние трябва да е буквално супер грозно да я хулим в коментарите. Абсурд. И аз го виждам това нещо и естествено веднага супер негативни емоции почнах да чувствам, нали? И аз се ядосах първоначално. Как първата ти мисъл е да реагираш по този отвратителен начин? Това какво говори за теб? Ти колко по-различен си тогава от нея, щом пишеш по този начин и реагираш по този начин? Много хубава приказка е да не падаш на неговото ниво. Никога някой прави нещо лошо, ама не нужда да падаш на неговото ниво и това е красивото, че ако имаш тази търпимост, дори можеш да реформираш този човек. И това е, че окей, сега стигнем тази голямата издънка с този енергийната напитка, кавички на прах. Което е безумно. Трябва да си наистина голям пещеряк и дебил, за да решиш, че е добра идея, нали? Но това е поредната издънка и хората ще кажат, да, тя не си взима урока. Кой е предоставил урок? Очевидно е в тъпа среда. Очевидно никой около нея, нали? Но и хората, които дават критика, те ни дават критика, те бълват омраза към нея. Нали? Следователно, не само, че има логика това да се случи, то е най-логичното нещо, което може да се случи. Защото отново, винаги когато се издъни нещо, тя не получава обратна връзка, тя получава
камъни. Да. Следователно, да, очевидно, ако е била тръгнала така или иначе по този път и очевидно не е човек, който може да или не е свръх супер силата да прави добри решения. Нали, как очакваш, че помогнеш? И то това е като самоосъществяващо се проклятие или пророчество, е, че ти прави го това нещо, мислиш, че правиш нещо хубаво, но не, тя после ще издъни още по-грандиозно и кой знае кое е следващото нещо, което ще направи. Сигурно ще бъде още по-тъпо. Те и хората като тръгнат враждебно към нея, то тя ще е враждебна към тях. Да. Така че, какво очакваме? Да. Те за нея ще живеят като някакво общо тяло на мразещо чудовище, което винаги чака тя леко да се разклати и да атакува и я захапва. Това е начинът, по който хората съществуват в нейното съзнание. Да, и като нещо да ги интерпретира и като просто някакви хейтери към нея като личност. Да. Не от постъпката. Те не ме харесват. Те беше хубава идеята, но не ме харесват от мене. Според мен няма разграничение, нали, личност и постъпка. Да. И аз така мисля. Да, надявам се да, защото наистина им чувства, че след всяко нещо и след и то, случват се тъпи неща, но начинът, по който общността реагира в социалните медии, нали, след всяко се надявам, че може би ще е последно, това вече ще е дъното. Нали? То се изкопава плана. И следващия път, когато случи нещо, хората ще се отвори някакъв дискурс, някаква форма на реално обсъждане, което да бъде на по-високо ниво, но да, време ще покаже. Не знам, наблюдавам тенденции на Запад да се върви в тази посока. Особено независимата медия, това, че вече не всичко е контролирано от сенчести фигури отзад, нали, които имат интерес, корпоративен интерес, политически интерес и така нататък. Ами има хора, които са независими, които около своята личност са изградили медийна платформа, подкаст и така нататък. И понеже те са такива хора, които задълбочинават нещата, се създава атмосфера, в която реално нивото на разговор може да бъде по-нависоко. И се надявам тази тенденция да стане все по-застъпена и да дойде и насам. И да стане като, дори да не е нормата, то поне да бъде стабилен бранш, да има хора в него, да има тази алтернатива. Защото е много силно, когато го видиш и е много готино, като видиш подкастите и има много комедианти, които имат брилянтни подкасти. Нали, понеже комедиантите някакси бяха хората, които успяха да издържат през най-голямата тиранична епоха на Запад, успяха да бъдат единствените, които имат пълен достъп до свободата на словото и те продължиха да могат да мислят и продължиха да могат, имаха тая като escape карта все едно, да говорят неща, които не бяха позволени на другите хора. И затова те успяха да развият такива огромни подкасти, нали, като Джо Роган, като Андрю Шулц, като Бойскаст и така нататък. Това е още една причина. Ако е смешка, значи не е... Така ще още една причина за жертвите. За жертвите, да. Там се присети и го плъгна. Но като цяло, наистина, подкастите са страхотен начин да си изразиш мнението и понеже главният проблем, поне за мен, на социалните мрежи, е точно това, че лишават хората да чувстват чувството на отговорност. Точно за това, което си говорихме, че ти заставаш за един профил, няма последствия от действията ти, това, което казваш. И хората така бягат от отговорност супер лесно. За мен подкастите са страхотна платформа да върнат на хората това не е право даже, ами според мен задължение да си търсиш отговорност и да можеш да станеш за думите си. Точно защото застават двама човека или повече, няма значение, в един диалог и всеки си изразява мнение и си седи зад думите. Да. Това е. С едно лице, това лице казва нещо и си застава зад думите. Да, и последствията са в реално време. И също така са увековечени. Да. Защото това е момент, това е брилянтно. Това е момента, в който взимаш най-доброто от стария свят, който е преди съществуването на дигиталните медии, камерата, дигиталните технологии и така нататък. И новия свят, който е след измисленето на тия неща. Тоест какво? С хора, всяко ти казваш, пред тях си, с тях си обсъждате нещо. Също така на повишения залог от това, че ще заснема това нещо. Нали? И в момента съм отговорен за думите си, плюс те ще бъдат онлайн, достъпни за всички винаги. Това е, в смисъл, това е. Това е нашата, по който комбинираш най-доброто от стария свят, плюс най-доброто от новия свят. Абсолютно съм съгласна. Наистина, за мен няма нещо по-противно от това човек да бяга от отговорност и да не може да застане за думите си. Много са ни разглезали социалните медии. Много. Особено тия, в които трябва да напишеш нещо, в които са кратък формат. Но тук даже ще говоря за личностни отношения между хора. Направо ужасно. Ние като си говорим с тебе, то си има цяла субкултура и цял етикет на начинът, по който трябва да се държиш в социалната медия, по който не би се държал на живо. Примерно цялото това нещо с като гледаш някой сторито, какво означава, ако някой ти хареса сторито... Но пък харесаш пост, означава различно нещо. Ако ти си на
и не ти отговоря веднага. Това означава Да. също нещо, но пък аз мога да го видя отгоре, седи на деливър, еди колко си време, това може би пак означава нещо. Цяла етикетна комуникация, Ужасно който е супер неестествен, ужасно. супер психопатски. Разговор, който може да се проведе за точно 2 минути по телефона или един в лице, се води дни наред. Да. Защото ние сме прекалено готини да отговорим веднага. Абсолютно. И щеш, почваш да функционираш като психопат. Защото ти си кажеш, примерно, аз сега не мога да му отговоря, но виждам, че ми е писал и ако му видя цялото съобщение, той си помисли нещо, това няма да му го виждам сега и после забравяш да го видиш, понеже си го слайпнал от нотификациите си и почваш буквално да мислиш неволно като психопат. Да, човек, аз съм се хващал в такива схеми да си влизам в главата за тия глупости. Абсурдно е. Много е тегло. Абсурдно е. Но е свръхсила. Всеки може да има шоу, всеки може да има канал, всеки може да си канализира думите. Уникална е като възможност, абсолютно невероятна, но да, зависи каква форма избереш, зависи. Трябва само да се държиш отговорен горе-долу. Защото нямаш, особено като нямаш шефи, като нямаш продуцент или като нямаш някой, който да ти пише сценарий и така, ти си гарантираш и говориш. Който пише сценарий на живота. Да. Така че, да. И така. Ти как реши? Здраве. Как реши за... Как да се казва? Имаш ли някакви предложения? Не съм го мислила, честно казвам. Двойно синьо. До следващия път. Синьо. Само дето само единично синьо, моето е розово, като не си отиват. Обаче вижте как съм ги направили. Синя поставка, розова. На синята чашка на синята маргаритка и розовата чаша на розовата маргаритка. А те са еднакви. Виж. Даже тук има какво? Има синьо. Но там няма розово. Не е добро твоето. И ти се получи тук. Не. Двойно синьо.